Стига. Дай дружи. Стига, сипи ги без да бъркаш. Малко ли трябва всичко изведнъж? Сипай всичко. По тук колко много дрожди има, това не ще прекипне, ами ще такова, ще излезне от паницата, няма да има и место. В това трикче колко малко имаш. Това са 20 грама. Снима ли? Снимам ги. Че да видим почва ли нещо, става ли нещо. Те са много, не мога виж тук как става на боза. Бъркай ги. Трябва да изчезнат всички на нещо изпълнение. Топът ли? Не знам. Засичай време, че се начина да кажа. Засичам. Ще 20 минути.